Уважаеми зрители, според църквата посттелесен, без постдуховен, не допринася за спасението на човешката душа. Това подчертава и сестра Гликерия от граничния манастир Свети Лука. Какво е закодирано в една монашеска обител? Това ще разберем в днешното предаване на Забравеният код. Терминът монашество се отнася както за отделни лица, така и за цели общности, приели безбрачие и отрекли се от всички блага на светския живот, подчиняващи се обикновено на определен устав и служащи на идеали, достижими само по пътя на самоотричането и изолирането от светския живот. Идея за такова обособяване под една или друга форма се среща и в религиите на изтока, а също и в древногръцката философия от Александрийската епоха. Особено значение идеята на монашеството придобива в християнството. Сестра Гликерия, намираме се в двора на манастира в село Граница. Какво е закодирано като история в него? Манастира датира далечните години на средата на 10 век. Така от разкази на възрастните хора, предавани от поколение на поколение, от някои писмени източници се твърди, че точно тук в подножието на Осоговската планина, това кротно сред природата благодатно място е било много често посещавано от небесния покровител на българите, свети Иван Рилски Чудотворец, и се твърди, че е съумял да създаде силно богословско и духовно средище. Но с идването на византийците, участие полуразрушен на манастира, а стъпвайки османския крак, е разрушен до неузнаваемост. Освен че е запазено преданието, че в манастира Свети Лука е прибивавал Свети Иван Рилски, в манастирския двор е построена чешма, посветена на тримата монаси Йоасаф, Давид и Теофан, родени в село Граница, възобновители на Рилския манастир. Граничкия манастир е обявен пък за паметник на културата. Понастоящем е постоянно действащ, като храмовия празник на манастира се празнува ежегодно на 18 октомври. Идеята за възстановяването на манастира датира от периода 48-52 година и тогава вече, нали, става Давидчески манастир. На светски език изречено така инициира идеята с голямо изключително желание и духовна радост първата игуменя на манастира с Химонахиня сестра Мирофора. Тя е била също на послушание по палестинските земи и онова, което заслужава поклон и почет към местните хорица, че изключително с доброволния труд на граничени, самоотвержен труд и помощ от тогавашните ръководители безвъзмезна и са съумяли да възродят светата обител. Аз пребивавам в този манастир от година, да речем и месец-два. Бог да е прости игуменя Агатия, посрещна с много обич, с много любов. И онова, което най-силно ме впечатли, точно мястото, значи това е типическо монашеско място за уединение, нали, на сестринство или на братство, отделено от населено място, от шума, от суетата. Монах означава самотен, от гръцкото монос, един. В Русия наричали монасите иноци, от думата иной, друг. Монашеството е необикновен, изключителен живот, за който са призвани малцина. Живот изцяло и без остатък отдаден на Бога. Монашеското отричане от света не представлява отвръщане от неговата красота и от радостите на живота, а отказ от страстите и греха, от плътските наслади и въжделения, от всичко, привнесено в живота ни след грехопадението. И онова, което най-много ме впечатли, защото аз 15 години бях в манастир, който е другото лице, значи градски, става дума за Самоковски девически манастир, където, нали, просто непрекъснато поток от хора не секва поради самото разположение на манастира. А тук е такава смущаваща тишина,
просто усещаш с всяка част на тялото си още първите дни, че има нещо изключително позитивно, благодатно. И отпосле, като вече, нали, започнаха да идват мирени, като останаха сама, и почти всички, без изключение, споделят точно това усещане. Така, разхождайки се из двора на обителта, влизайки на поклонение пред лика на свети Лука, мирените споделят, че си тръгват така с особена лекота вътре в душата и поне с зрънце позитивизъм, което е, разбира се, добре. Има ли хора, които пристигат тук в Граничкия манастир, болни и след престой тяхната болест очумява? Значи аз твърде кратко съм тук, въпреки че това не е критерий. В мое присъствие не е ставало, но съм чула от покойната сестра Агатия. Значи майки, които силно са желали рожби, след много искрено, постоянно моление, просто зачеват, нали? И поживо, поздраво се появяват на белия свят от рочетата. Също ми е споделяла за проглеждане на ослепяло детенце. Тази чешма е бялата, тук се води аязмо, демек вода с лечебни свойства. Всичко е по Божия промисъл. Чудесата стават, вярата прави чудеса. И аз имам един такъв принцип. Онова, което науката и ние като земни грешни хорица не можем да си го обясним, то е по Божия промисъл и воля. Не бива да се отрича, защото реално то става пред очите. Етническият и религиозен баланс на Стария континент към момента е сериозно застрашен, като е подложен на масиран мигрантски натиск. Задълбочаващата се европейска миграционна криза е резултат от сериозните политически провали на световните лидери, за които сблъсъка между кръста и полумесеца, като че ли изглежда естествено състояние на глобалната политика. Има ли опасност за християнството, за православието? Значи това, което ме питате в прерогативите на водещите духовни лидери, на политиците, независимо на коя страна. Но аз си мисля, че лека срещу тая омраза и това противоборство просто е замяната на омразата с малко човешка обич и с малко вяра. И струва ми се така от обща култура, като наблюдавам нещата. Значи причината проформа външно да изглежда сблъсък на религиите има комплексни причини. Но ми се струва, че това в дълбоката си основа не е сблъсък на религии. Защото никъде исляма не проповядва убийство, терор. Нали? Това по-скоро е борба за надмощие икономическо, борба за богатство, за пари и за природни ресурси. За съжаление. Скоро, нали, проследих цялостната визита на папа Франциск в Полша. Този финал на неговата визита в Полша с младите хора и посланието му дава отговор на вашия въпрос. При визитата си в Полша папа Франциск призова поляците да покажат съчувствие към мигрантите. Изявлението на папата бе насочено към дясното крило в Полша, настроено срещу тях. Припомняме обаче, че Полша отказа да бъде част от Европейското споразумение за приема на бежанци. Монашеството е скъсване с всичко светско. Възможно ли е това? То е факт. Възможно е. Значи ти вече започваш като че ли на второ рождение. Друг начин на живота, друга ценностна система. И не случайно се дава един период, зависи от сестринството в дадения манастир, да речем от 2 до 3 години, да си послушник или послушница. Тоест, светски човек дошъл да опита дали той може да се адаптира, дали става, да се посвети, нали, на Бога, дали не става. И ако реши, може да се тръгне. Но, когато вече дадеш тежки обет пред Бога, че се отказваш от всичко, единствено само служба на Него, това е до живота. Уважаеми зрители, има една мисъл, че Бог изпраща на човечеството учители, а не императори, за да може то да еволюира.
Учителите имат различен образ, дори и този на монашеството. Вие бяхте с Забравеният код.